Добро утро, прекрасни хора! Колкото можем, колкото имаме интернет, много искам да те потопя в вълшебството, в което се намирам в момента. И това е един лифт в Долмитите, откъдето ще мога да ти покажа наистина много-много прекрасна гледка. Защото това място тук наистина ме накара да се върна отново от Венеция, обратно тук. Наистина усещането е като човек да е на върха на света. Тук в момента, в това селце, където съм отседнала, има състезание за колездене и всъщност всички пътища в момента са затворени. Няма как да си тръгнем от тук в момента, което аз го приемам като много приятен знак. И точно за това искам да си поговорим днес за борбата, която много често правим на супер мускули. Не е нужно да се бориш прекалено много, т.е. да, бори се в един дългосрочен план, преследвай целите си, но преди всичко търси усещането за лекота във всичко, което правиш. Ето тази въздушна лекота, в която те потапям в момента, ето това е прекрасното нещо, което можеш да направиш за себе си. Да, борбата е нещо прекрасно. Ние цял живот по един или по друг начин настояваме да се случат някакви неща, да преживеем някакви неща, но преди всичко опитай се, ето така ще застана, защото наистина това, което се открива зад мен е прекрасно. Опитай се да изпитваш лекота, докато се движиш напред към твоите задачи, докато настояваш да се случат нещата, за които мечтаеш. Опитай се да изпитваш лекота през това време, опитай се да чувстваш едно удоволствие. Борбата на практика е нискочастотна вибрация. Докато се бориш по онзи начин с зъби и ногти, ти няма как да изпитваш това усещане за лекота и няма как да се чувстваш добре. Когато ти се бориш прекалено много, когато ти настояваш прекалено много, ти вибрираш в нискочастотната вибрация. И това е причината много често нещата, които искаш, да не ти се случват и по-скоро да бягат от теб, защото когато се бориш прекалено много, ти всъщност отблъскваш от себе си онова, което искаш всъщност да привлечеш в живота си. Когато обаче изпиташ тази лекота, това е супер високочастотна вибрация. И това е причината много често, когато имаме някаква заветна мечта, цел, нещо, което преследваме, то постоянно ни се изплъзва и леко ни обягва, защото ние всъщност, както разбрахме, го отблъскваме от себе си. Това е причината, когато в един момент се откажеш от това желание и си кажеш, то вече не ме интересува. Ти точно това правиш. Ти влизаш в тази високочастотна вибрация на лекотата. И в момента, в който изпиташ лекотата, вижте къде се намираме в момента. Наистина е невероятно, нали? В момента, в който изпиташ лекотата, в момента, в който дигнеш вибрациите, в момента, в който пуснеш желаното нещо, много често сте ми казвали, много често си ми казвал, аз вече това нещо не го искам, не го жадувам толкова много, обаче то точно тогава дойде в живота ми. Каквото и да е онова, към което се стремиш. Опитай се още сега, още в момента, да изпиташ ето тази въздушна лекота, по която те носи в момента. Изпитай тази въздушна лекота. Изпитай тази въздушна лекота. Почувствай лекотата. Почувствай лекотата, почувствай я още сега. Ето тази въздушна лекота, да се носиш във въздуха, да се усещаш лек и ефирен, да усещаш небето, да усещаш простора, да усещаш пространството в себе си. Ето там има едни
Алпийски крави. Не знам дали могат да се видят в момента. Може и да не могат заради стъклото. Точно тези алпийски крави. Помисли си за животните. Животните много рядко напъват в нещо. Те по-скоро минават с лекота, те по-скоро се стремят към това, което искат, само че през това въздушно усещане за лекота. Почувствай това усещане, с каквото и да се бориш, с каквото и да си имаш работа в момента, независимо дали това си самият ти и някакви вътрешни характеристики, които градиш в себе си, дали това е някаква външна цел навън от теб, нещо, което изключително много копнееш да се случи и да дойде в живота ти, няма значение какво е то. Изпитай лекота, докато мислиш за него, докато се стремиш към него, изпитвай това чувство на лекота. Изпитвай тази лекота, изпитвай тази въздушност, изпитвай усещането как се носиш в пространството. Наистина е вълшебно. Ето вече сме най-горе. Сега ще видиш. Вау! Кацнахме! Сега ще слезем. Удивително е, че все още има интернет. Сега слизаме. Вау! Бонжорно! Вижте тези планини. Ето това е простора. Ето това е, което исках да ти покажа днес. Това усещане за безметежност, това усещане за свързано със себе си, което човек може да достигне. Усещане за безметежност, което човек може да достигне тогава, когато е истински свързан със себе си, с желанието си и с това чувство за лекота. Така че, ако искаш да вървиш все по-напред, всеки път, когато се сетиш за нещото, към което се стремиш, независимо дали то е във вътрешен план, независимо дали е нещо навън от теб, което следваш, към което така са насочени вниманието и усилията ти, се сети за това нещо. Да изпитваш ето това въздушно, леко усещане за лекота. Винаги си спомни за нашето приключение в лифта, някъде там в Доломитите, в едно много-много вълшебно място. И всеки път, когато усетиш, че всъщност се бориш с твоето желание, опитвай се да влезеш в тая лека вибрация на лекотата и това ще направи така, че крачка по крачка да минаваш все по-напред и все по-напред по пътя на живота ти към мечтаните неща, разбира се, към които се стремиш и които би искал да дойдат в живота си. Още веднъж сега ще те потопя от другата страна на гледката. Много съм благодарна, че имах интернет през цялото време и че имах възможност наистина да те направя съпричастен към това вълшебно преживяване с лифт и то точно по темата за борбата и лекотата. Най-красивите неща в живота на всеки от нас идват неочаквано. Идват тогава, когато изпитаме тази лекота. Идват тогава, когато пуснем желанието да се борим. Желая ти вълшебен ден, желая ти остатъка от деня ти да бъде изпълнен точно с тази лека, приятна, ефирна лекота, за която говорихме и която вярвам, че успях да ти предам и вярвам, че успя да усетиш. Ето я.
Аз лично наистина се влюбих в това място, в тази много-много северна част на Италия, както говорихме предния път. Това е южната част на Южен Тирол, както го наричат, южната част на част, която е била в Австрия. И не случайно след Венеция, след невероятното преживяване в онази част, преди да тръгна обратно към България, наистина поисках отново да се върна тук, защото мястото е изключително прекрасно. Сега ти пожелавам тази лекота да бъде в сърцето ти, да бъде в ума ти, да бъде в чувствата и емоциите ти през целия прекрасен ден, който ти предстои. И нека е слънчево в душата ти. Вълшебен ден ти пожелавам, магичен и дагичен. До скоро!